От земята до луната и обратно с истинска любов. И мъжете могат да обичат от сърце без драми, без задни мисли, без лъжи. Ще го разбереш, ако кръщава звездите с твоето име. Ако е събрал всичките парчета на разбитото ти сърце преди време. Когато мъж руши стените ти, за да те достигне, обичате. Когато мъж трои свят за двама, ви обичате. Когато мъж те е опознал както себе си, обичате. Ако ти дава цялата си нежност, ако ти говори и те гали с очи, ако се грижи за теб, уважавате, докосвате като най-скъп порцелан, обичате. Ако те целува по челото, прегръщате във всеки един труден момент. Ако ти казва спокойно, аз съм до теб, всичко ще бъде наред. Целува очите и държи ръката ти, обичате. Ако те е чакал половин живот, ако не може да погледне друга с интерес, ако захвърли всичко да е с теб, обичате. Когато те обича мъж, обичай го. Заслужил е, обичай го без край и от начало. Както не си обичала преди, без граници, необятно, много силно. Обичай го на любовта, цената е любов. А истинска любов не се намира лесно в свят, който не вярва в нея. Най-лошото, което можеш да причиниш на някого, е да го накараш да мечтае за двама ви, после да избягаш. Няма по-голямо бреме от нещо неизживяно, до край пуснало корен в сърцето ти, но изтръгнато преди да покълне. Най-богатият на света е вятърът, хората хвърлят на вятъра пари, надежди, мечти, думи, любов. Когато една жена обича истински мъж, той става нейната сила. Когато един мъж обича една жена, тя се превръща в негова слабост. Хубавите мисли нямат график, идват когато си поискат, правят ти компания. Карат сърцето ти да се усмихва и действат добре на душата, подбирайте. те внимателно мечтите си, те са утрешната ви реалност. Слушвай се в шепота на сърцето си, то знае най-добре. Не се съревновайте, бъдете заедно във всичко, давайте повече отколкото очаквате в замяна. Растете заедно, променяйте се и се учете един от друг. Сродните души не се срещат, те се създават с мекота и уважение, с търпение и отдаденост, желание и разум. Просто се обичайте, не преследвайте щастието, то е винаги във вас. Един е смисъла на заминаването, друг на завръщането, а уж се е пътуване. Както не всичко е пари на този свят, не са нужни пари за отношение. Не са ти нужни пари, за да се усмихнеш на някой. Не са нужни пари, за да кажеш всичко ще бъде наред. Не са нужни пари, за да кажеш добра дума или да направиш мил жест. Не са нужни пари, за да благодариш за нещо или да подкрепиш някого. Не са нужни пари, за да звъннеш на някой и да му кажеш колко много държиш на него. Не са нужни пари, за да зарадваш любим човек. Не са нужни пари за отношение. Не са нужни пари за щастие, любов, семейство и разбиране. Когато те обича мъж, обичай го. Заслужил е, обичай го без край от начало. Както не си обичала преди, без граници, необятно, много силно, обичай го. На любовта цената е любов, а истинска любов не се намира лесно в свят, който не вярва в нея. Най-лошото, което можеш да причиниш на някого, е да го накараш да мечтае за двама ви, после да избягаш.